И здравейте хора, днес ще направя една томбола отново, която е с ранкове, споменах в предния клип, с ранг модератор, с ранг админ и с ранг хелпър. Така, томболата ще се състои от точно само по принцип правя томбола с чест, но този път няма да е, естествено. Значи, спомена отново, ранковете ще са админ, модератор и това. Админ, модератор и хелпър. И трябва да се запишете по този начин. Запис и вашият ник. Опа. Запис и вашият ник, нали? Аз, примерно, ако искам да запиша, пиша Void 734. Плюс това трябва да се абонирате за мен, ако не сте се абонирали, да харесате клипа и да се запишете по този начин и да си напишете вашия скайп. Е така, запис Void 734 и после skype nightclipit.bg. Е така, трябва да се запишете. Това е скайпа на сървъра и може би ще хвърля 2 или 3 ранка, не се знае. Не съм сигурен, може да има и 2 модератора, защото нямам много модератори, нямам много админи. По-точно админи нямам. За момента нямам админи. Така че ще бъдат 2 админа. Първо ще изтегля модератора, после 2 админа и накрая хелпера. И да, това беше от мене. И томболата е теглим на... В момента имам точно... Момент. В момента имам 47 сабскрайбъра. Значи... Не, 45 сабскрайбъра имам на 50... Не, на 70 сабскрайбъра е тегля. И това беше от мен и до скоро.